Здравейте, днес ще ви покажа моята колекция от балзами и червила за устни. И първата категория ще ви покажа балзамите ми за устни. Ще ви покажа първо подобието на EOS. Ето го как изглежда отвътре, мирише на ягодка. Сега ще ви покажа този гланц на Хармония с диня. Ето как изглежда отвътре. Това е третото балзамче. Ето го. Той е на Lip Cream, което е с ананас. Ето как изглежда отвътре. Следващият гланц за устни е това на Алоe, което е безцветно. И последният ми балзам е на High Kids. Ето го отвътре как изглежда. Ето сега ви показах частта с моите балсами. Сега ще ви покажа моите червила. Първото червило е това на Dior, което е кафяво. Ето тези двечките червила, които са на Golden Rose. Това е на Golden Rose от 22 номер. И цветът му изглежда. Ето такъв е цветът на това. И това е другото на Golden Rose. 105 номер. Което изглежда така. Сега ще ви покажа моливите ми за устни, които са ето тук. Първият молив е този, който е на Азиза и е с два цвята, червено и някъде към сиво. Вторият е ето този. Пак е на Азиза. Това е кафяво, а това е червено. Сега ще ви покажа гланцовете, които се намират ето тук. Този гланц на Miss Earl, който е розов. Другият гланц на Паулиши, който е розов. Ето. Още едно гланцче на Паулиши Lip Gloss, който изглежда ето така. Това е червило плюс гланц 2 в 1. Червилото изглежда ето така, а гланцът ето така. И това беше от мен. Ако видеото ви харесва, дайте thumbs up и се абонирайте за канала ми. Чао!